Рефлексии, предаването за изкуство и култура. Днес приветстваме с добре дошъл в студиото професор доктор Сава Димитров, известен коринетист, педагог и ректор на Националната музикална академия, професор Панчо Вадигеров, София. Здравейте, професор. Здравейте. Димитров. Няма музикант, завършил най-старото ни висше училище за музика. Академията е създадена преди 102 години. Да не изпитва сантимент към онова, което е научил от своите преподаватели, големи български музиканти. И до днес, заедно със знанията, преподавателите възпоменяват у всеки студент духът на най-прекрасното изкуство. Каква е за вас мисията, отговорността да бъдете ректор на Националната музикална академия? Ами, възприемам го като дълг. Възприемам го като една дума, която рядко използваме, думата служа. Служа точно на тази идея, на идеята за това да създаваме, да даваме възможност на най-талантливите да получат заслужено, достойно образование, такова, което да им послужи в последствие за това да се реализират на голямата сцена, да станат водещи педагози, да бъдат хора припознавани като даващи смисъл и мисъл на това голямо изкуство, музиката, в теоретични разработки, в това да създават след себе си поколения, т.е. и педагогическата част на всичко това, което получават като обучение в академията, в крайна сметка да носи радост на самите тях, за това, че имат тази професия, защото говорим за професионално обучение. Академията в крайна сметка е създала назад във времето бележити наши инструменталисти, теоретици, композитори, диригенти и имената, на които още се срещат по афишите на всяка една зала в страната и чужбина. И това ми дава увереност, че миналото подкрепя и настоящето, пък аз се надявам с нашето настояще да успеем да подкрепим бъдещето. Да подкрепим тези млади хора, които са се доверили на Националната музикална академия, професор Панчо Владигеров, за това, че образованието, което ще получат в нея, и отношението, защото вие знаете, че процеса на образование и на обучение всъщност в нашия случай е много пряк. Ние контактуваме буквално с всеки един от тези студенти, които са при нас в академията и, разбира се, създаваме една много близка връзка. Тази близка връзка се изразява и в личното отношение, както на всеки един студент към преподавателя си, към преподавателя, който ние наричаме ментора, а наричаме ментор, защото той има функциите не само да даде знания, а той дава понякога и посока на живота ти. Той дава и формира мисленето ти. В изкуството, знаете, това е един сложен процес. Но за всичко това стои и малко проза. Грижата за материалната база, за нейното реновиране, усъвременяване. Какво успяхте да направите? С какво още остава да се направи като план-програма? Хубав въпрос ми задавате. Много се радвам, че от началото на този мандат, в който колегите ми гласуваха доверие и ме избраха за ректор, успяхме да променим доста неща, да усъвременим. Мисля, че колегите се радват вече на една много по-добра среда, в която работиме. Успяхме да поуправим някои леко устаряли кабинети. Една-две нови зали успяхме да оформим в старата академия. Успяхме да създадем един важен център за обучение с най-съвременна технология, с най-съвременни форми на обучение, включително през платформа за електронно провеждане на или онлайн провеждане на часовете, поне това, тези, които са възможни, разбира се, да станат. Наложи. Успяхме да спечелим един много голям проект съвместно с Академията в Пловдив, АМТИ,
и всъщност се надявам по този начин да влезем с един крак в бъдещето, защото ще успеем да дигитализираме част от нашите програми, да създадем дигитално съдържание, което да можем да ползваме в последствие, и това ще бъде един споделен ресурс заедно с Анти. От друга страна, друга много важна част за мен е от това, което правим за Академията в материалната част, разбира се, е погледа към инструментариума. Онова, с което нашите студенти, а и колеги работят. И в този смисъл мога така с радост да споделя с вас, че за времето, в което работим активно, успяхме да вземем, да кажем, два прекрасни инструмента, нови арфи. Отдавна Академията не се беше радвала на такива инструменти от най-високо качество, с изключителен звук. Успяхме да закупим вече 5 контрабаса. Като казвам 5, имайте предвид, че това е огромна радост, както за куса на контрабасите, така и, разбира се, за нашия академичен оркестър, в който 2 от тези инструмента, които са 5 струни, и го подчертавам винаги, защото в България рядко се срещат такива инструменти, макар и да са наложени във всички оркестри. Да, и това позволява и разширяване на репертуара. Разбира се, както и в случая още един такъв 5-струнен инструмент, който сме го предоставили пък на курса, за да могат съответно те да работят с такъв инструмент. И 2, разбира се, други, които са изцяло солови, за които нашите изтъкнати преподаватели казват, че са с изключителни качества. Отделно от това сме закупили няколко така звучащи в представата на хората, може би като инструменти с неразбиране, но това да кажем един английски рок. Нашите професионалисти знаят колко скъп и колко трудно се намира хубав такъв инструмент. Този английски рок е с изключителни качества и ще послужи отново и за нашия академичен оркестър, както и един ескоринет. И това е само последната година. Вече не само класическата музика е фундаментът в академията. Престиж набират специалности като поп и джаз музика, балетно изкуство, фолклорните специалности. Целият музикален спектър сте взели вече под шапката на Националната музикална академия. Кои са специалностите, към които има най-голям интерес, вероятно продиктувани от новите реалии на реализирането на музикантите в България? Голямото качество, което Академията може да даде на обучение, изключително много зависи от броя студенти, които кандидатстват. Защото наистина да развиеш един талант не е работа само на преподавателя, който ще оформи края на този път, т.е. пътя, който е обучението в академията. Всъщност преди това има един дълъг път от понякога 12-13 години, когато едно дете се формира като музикант. Там трябва да бъдат създадени навиците, които са необходими, за да може той да бъде устойчив, за да може да получи голямото знание. И погледът на държавата трябва всъщност да бъде насочен там, към средното обучение, специалното обучение. Откриването на един талант е прекрасен акт, но неговото развиване в последствие трябва да бъде основна цел на преподавателите в средните училища. Количеството деца, които на финала излизат след 12 годишно обучение в тези специализирани училища, за съжаление, все повече и повече намалява. Там традиционно родителите обикновено насочват децата към възможно най-популярните инструменти, за съжаление мога да кажа вече, и към тези, които може би най-лесно се освояват. И оттам липсата на преподаватели включително, не само деца, които да се обучават в някои от специалностите в училищата извън София, вече предполага това, че отделни специалности буквално не биват представяни в съответните училища. Това е изключителен проблем. Изключителен проблем за това един да откриеш таланта, да го развиеш и той да тръгне по този
за мен е прекрасен път, пътя на професионалния музикант. Вие представяте ли си след време да не може да намериме музиканти, които да могат да влезат, да кажем, в Софийската филхармония, и това не е шега, отделни да. Инструменталисти, ще ви споделя, че голяма част от нашите студенти вече работят, са на професионалната да, сцена. Те вече са взели местото си. Като това са тази, този феномен може да бъде погледнат от две страни. От страната на това, че те наистина са много талантливи, работливи и можещи, и от страната на това, че оркестрите в България вече се задъхват за това да намират изпълнители. Да, и то добри изпълнители. И то такива, които да отговарят на да. Качеството, на качеството, което се предполага за един професионален оркестър. Критериите, на които трябва да отговаряш. Радвам се, че нашите студенти успяват да се изявят на тази сцена. И от друга страна, с притеснение гледам напред във времето, тогава, когато действително ще имаме рязък отлив от млади хора, които да се образоват и да имат възможност да се реализират. Разбира се, имаме специалности, които имат в момента подем. Разбира се, че гледаме към съвременното. Разбира се, че гледаме към новото. Разбира се, че гледаме към специалности, които традиционно не са били развивани в академията. Ето, вие споменахте фолклорните ни специалности. Те в момента се радват на изключителен интерес. Академията, знаете, разполага с един уникален музикален инструмент. Собствен оркестър. Най-големия музикален инструмент, който може да си представите. Даваме възможност на нашите студенти всяка сряда да се изявяват на сцената на академията с произведение, влизащо в програмата за обучение, което те представят пред публика на нашата прекрасна сцена в залата на академията. И това е един изключителен шанс за тези млади хора, защото те се намират на реална сцена с реална публика, с професионален оркестър зад гърба си, и всъщност те започват да работят като професионалисти, още докато са студенти на нашата сцена.
Професор Димитров, в края на нашия разговор да ви запитам, готвите ли се вече за предстоящата 125 годишни от рождението на патрона на Националната музикална академия Панчо Владигеров? Предполагам, достойно ще почетете и 120 годишни от рождението на Любомир Пипков, още един голям български композитор. Тази година, разбира се, отпразнувахме този празник с концерт с Академичния симфоничен оркестър и наши солисти. До година, тогава, когато се навършва 125 години, сме замислили един по-дълъг и по-различен формат. Съвсем скоро ще мога да го обявя в цялост, но със сигурност ще има концерти както на наши студенти, така и на наши преподаватели. Ще разчитам на колегите си, на студентите, за това, че ще погледнат към творчеството на Панчо и както ние винаги правим, на този ден ние свириме само Панчо, ние пеем само Панчо, ние говорим само за Панчо, така ще бъде и сега. Но с една доста по-разширена програма, с един поглед към неговата педагогическа работа, защото обикновено хората свързват Панчо Владигеров с неговата композиторска дейност, но не и с неговата преподавателска дейност. Такава, каквато академията е получила от него, запазила се, неговите следовници са развили много от нашите композитори от следващите поколения, са негови преки наследници, са негови студенти. Много от изпълнителите, които са свирили произведенията на Панчо Владигеров, са били вдъхновени от неговия творчески талант, от това, което той е въплащавал в музиката, мислите си, отношението си. Показвал е традиционното, българското, специфичното, интересното. И смятам, че отбелязването на този празник е важно за нас. Вижте, аз казвам празник, защото наистина възприемам тази дата като празнична за нас, а не само отбелязването на една годишнина. И се надявам, че всички ние, колеги, студенти, ще направим нещо, което ще се запомни. Сигурно ще помислите и за професор Любомир Пипков, който е преподавал вокални ансамбли в Музикалната академия. Един също много голям български композитор. И някак си останал дори в сянка, за съжаление, в последните години. Ами тук ще ви кажа нещо тясно професионално. Един от най-хубавите български концерти за кларинет, за моята специалност, е всъщност дело на Любомир Пипков. И за да ви покажа, че ние никога не забравяме, както се казва, нашите хора, хората, които са ни дали обучение и образование, още съвсем в началото на годината ще имаме възможност и ще имате възможност, ако присъствате на концерта, да чуете този концерт в изпълнение на наш студент на името на Любомир Пипков, и смятам така да започнем отбелязването и на тази годишнина на този бележит композитор. Разбира се, неговите композиторски умения, знания и това, което е създал като памет за нашата музикална култура, е широко спектърно също. И да, там, където той е намерил място като преподавател, също остава след себе си едни забележителни и изключителни и педагози, а и хора, които изпитват дълбоко уважение към... Остана професор Димитров на обговорена темата за интереса на чуждестранните студенти към обучение в Националната музикална академия, професор Панчо Владигеров в София, но това ще е продължение на нашия разговор. Благодаря ви, уважаеми зрители. Така завършваме предаването за изкуство и култура Рефлексии, което се осъществява с помощта на Национален фонд Култура.